Да си го кажем честно, преситени сме от разнообразието на хранителни продукти. Особено ние, хората в развитите страни. На трапезата ни има буквално и отпиле мляко. Благодарение на глобализацията и свободното движение на стоки, до Европа достигат храни от цял свят. България не прави изключения, въпреки по-скромните ни покупателни способности. Назовете каквото ви хрумне и е почти сигурно, че някъде из страната ще се намери специализиран магазин, който го предлага. Ако пък не, Интернетът е удобен източник на всичко, което не можем да открием за тъгъла. Някои хора, особено вегани, вегетарианци и загрижените за здравето си, търсят все нови и нови заместители на месото и другите животински продукти, за които се казва, че са вредни. В много случаи следват модни тенденции, без особено да се замислят и купуват всичко, което се рекламира като супер храна. Преди години това беше соята, но когато се разбра, че тя често е ГМО, модата позамря. После дойде ред на Годжи Бери, но и там нещо позаглъхнаха нещата. Сега на преден план излезе едно семе от Южна Америка – киноа. 2013 година бе обявена от ФАО за година на киноата. Заради вродения ни консерватизъм мина известно време преди тя да залее и българските магазини за здравословни храни, веганските ресторанти и сайтовете за рецепти. Време е значи и тук да обърнем поглед към нея и да видим за какво става дума. Киноа с латинското наименование Хеноподиум Кинуа е зърноподобна култура, отглеждана предимно заради ядивните си семена. Тя е псевдожитно растение, защото принадлежи всъщност към семейството на цв... спанакът и цвеклото, а не към семейството житни, като пшеницата, например. Името произлиза от испанското изписване на името на индианския народ Кечуа – Кинуа като реколта най-напред е била култивирана в района на Андите, на Еквадор, Боливия, Колумбия и Перу. Хранителният състав е много добър в сравнение с основните зърнени култури. Семената съдържат незаменими аминокиселини, като лизин и големи количества калци, фосфор и желязо. След прибиране на реколтата, семената трябва да бъдат обработени за премахване на покритието, съдържащо горчиви на вкус сапонини. Листата също се консумират като зеленчуци и много приличат на амарант, но в Европа рядко се предлагат в търговската мрежа. Още преди 5000 години инките са отглеждали киноа и тя е била тяхна основна храна. Те смятали растението за свещено, подарък от боговете и го наричали майката на всички зърна. Традицията е изисквала вождат им да засее първите семена за сезона, използвайки специални ритуални уръдия на труда. По време на завладяването на Южна Америка, испанските конкистадори с насмешка наричали киноата храна за индианци и в последствие унищожили нивите и забранили отглеждането й. Така киноата е изпаднала за дълго време в забвение, за да бъде приоткрита през 70-те години на 20 век. Киноата се препоръчва за консумация поради състава си. Предпочитят не само пред пшеницата, но пред ориза, защото малкото въглехидрати, които съдържа, се освояват от организма бавно и постепенно и така не причиняват напълняване. В нея има, няма глутен, но има много важни за организма вещества, сред които големи количества от витамини B и E, както и редица други полезни витамини и минерали. Може да замества успешно животинските протеини, тъй като 14% от масата и са бълтачени. Киноата има силно противовъзпалително действие. Някои проучвания твърдят освен това, че тя намалява значително риска от диабет тип 2 заради високото съдържание на фибри, един от ключовите компоненти, необходими за регулирането на нивото на кръвната захар. Можем да я консумираме като сурова, така и покълнала, но най-често киноата се ползва сварена. Тя е идеална добавка към супи и салати, може да се слага във всякакви ястия, като альтернатива на ориза и булгура. По-често, а и по-подходящо за българския вкус е приложението и в солени ястия, но има и много рецепти за приготвяне на различни сладкиши с киноа. С киноа можете, например, да замените бългура в магданозената салата таболе, а може и да приготвите топла салата с киноа и броколи. Варената киноа е чудесна гарнитура за всякакъв вид яхни с сосове и може да я добавите примерно с варена вместо ориз за гарнитура към винен кебаб. Въпреки всички изредени до тук ползи, не бива да забравяме и нещо друго. Гладът на Запада за киноа вдигна цените и толкова много, че по-бедните хора в Перу и Боливия, за които тя беше основна храна, вече не могат да си я позволят. В Лима киноата вече струва повече от пилешкото. Търсенето на семенцата принуждава фермерите в селските райони, които преди отглеждаха разнообразни култури, сега да отглеждат само киноа. Така добронамерените и етични любители на здравословното хранене в развитите страни, без да искат, причиняват бедност на развиващите се страни. И още нещо. Заради факта, че киноа вирее само в определени части на Южна Америка, тя има доста голям въглероден отпечатък. Така че, нека се замислим малко преди сляпо да се пуснем по модните течения.